Скъпо семейство, добре дошли на вашата блаженна почивка. Чрез кратка хипноза ще проникнем в съзнанието ви и ще го препрограмираме в ваканционен режим. Нулев стрес, чиста наслада. 3. Всички нотификации, мейли и обаждания от шефа потъват в безбрежното море. 2. Часовникът излиза в почивка. 1. Вие сте на едно по-добро място, ама не онова. Спокойно. Заобиколени сте от най-близките си хора. Съпругата ви е в изключително настроение. Не я боли глава. Мъжът ви слуша всяка ваша дума с интерес. Дори децата не мрънкат. Спомняте си усещането от първата среща. Вълнението. Включително топката в корема, която дамите наричат пеперуди. Приятно е. Вместо в досадните имейли, се губим в страниците на вълнуващ роман. Посрещаме залеза там, където реката на щастието се влива в морето на съзнанието. Спомняме си детството, безгрижието, не домашните. И празнуваме живота и факта, че сме заедно. Аз съм с Бански. Когато с теб се разхождам по плажа, разбирам колко си влюбен в мен. И много искам на всички да кажа, че ти си само за мен е роден. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета нямат Бански на лалета, нямат твоите сини очи. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя. Ти си принца на моите мечти. Да, това не е шега. Когато с тебе отивам на кино, екрана светва и в него си ти. И зная, пак ще съм твоя любима, защото мен не сънуваш, нали? Да, това не е шега. А сега, след като преброя обратно до 0, ще се обърнем към ближния и ще му кажем, че го обичаме. 3. Тук никой няма да ни цака с топли напитки. 2. Безгрижието изпълва съзнанието ни. 1. Само заедно може да ни е толкова хубаво. 0. И аз те обичам.